Здравейте! В началото на работната седмица отново сте с информационния блок Бъдете здрави, не муви ТВ. Аз съм Виктория Живкова и днес с колегата Магдалена ще се опитаме да ви запознаем малко по-подробно с една много интересна тема. Ще говорим за поздравите по света. След това отново, разбира се, ще се върнем на топ темите от Медицинския университет Варна и Университетската болница Света Марина. Аз съм Магдалена Близнакова и днес ще говорим отново за много интересни теми от сферата на медицината. Заедно с колегата Виктория Живкова. Бих искала да допълня, че ще говорим не само за неща от сферата на медицината, но и за много неща от начинът ни на живот. Например, знаете ли как да кажете здравей на руски език? Като университет, който се гордее със своите интернационални студенти, имайки студенти от над 40 страни по целия свят, няма как да не отбележим, че на 21 ноември, тази събота, бе отбелязан Световния ден на поздравите. Световният ден на поздравите е честван за първи път през 1973 година. Тогава той е своеобразен отговор на военния конфликт между Египет и Израел. Инициативата е на Майкъл и Брайан Маккормик от щата Небраска, които смятат, че така ще покажат безумието на войната и ще привлекат вниманието върху последствията от засилването на международното напрежение. Те отварят пощенска кутия в Беверли Хилс, Калифорния. Там всеки може да изпрати своето послание за мир, както и да поздрави с мечта за по-добър свят 10 свои познати. Инициаторите вярват, че всеки в целия свят, независимо кой е и с какво се занимава, може да допринесе за установяването на световен мир. Най-обикновените лични поздрави на Световния ден стават послание до лидерите, които ги насърчават да използват силата си за общуване и преговори, вместо да пораждат военни конфликти. Сега пощенската кутия е само един от начините да се изпрати писмото за мир. Инициативата има интернет страница, която и днес подканя да изпратите имейл. Адресът е www.worldheroday.org. В сайта можете да видите оригиналните послания на хора като Далай Лама, Майка Тереза, Стиви Уондър и други. Над 100 известни личности от целия свят там са написали своите поздрави за мир. Всеки може да участва в Световния ден на поздравите, като поздрави 10 души. Това е символ на важността на личното общуване и на убеждението, че от всекиго зависи живота на всички. Невъзможно е, освен ако не преследвате книгата на рекордите на Гинес, да научите да казвате здравей на всички езици по света. Ето обаче някои от по-типичните, с които да разгърнете палитрата си от начини да поздравите най-близките си хора. Като например на японски коничила, на Соломоновите острови кели фара. На хърватски бок, на чешки ахой, а на датски просто хай. На островите Фиджи була уро, на Хаваите алоха и велина. На хинди намаскар, намасте. На шанхайски нонхо и на шведски морснинг. На африканс пък е просто хай. Баварски и австралийски немски пък се поздравяват с грюс гот. Арабски – мараба, а на бахамите – хейло. На арменски – барев и парев, барев дзе. В Конго – мамбо. На ямайски – ла гуан. На панджаби – сат сри акао. И в Сенегал – селам алейкум. На суахили – джамбо и хабари, а на иврит – шалом. Ако сте слушали внимателно и сте си водили бележки, вече със сигурност ще можете поне веднъж приятно да изненадате познат или колега от чужбина. Не забравяйте обаче непременно да го научите и на нашия поздрав. Здравейте!
Здравейте отново! Вие сте с информационния блок Бъдете здрави и немовичиви. Аз съм Виктория, а до мен е колегата Магдалена.
Синоптиците не дават обещания за топлата есен от миналата седмица да продължава и през следващите дни. Прогнозата до края на ноември вече не е чак толкова оптимистична. Още повече наближават и чисто зимните месеци. Чуйте сега какво ще бъде времето през следващите дни и след това останете в нашата компания, разбира се. Понеделник се очаква рязка промяна във времето. Ще бъде облачно с превалявания от дъжд. Ще духа умерен северо-западен вятър. Минимални температури на въздуха 10, максимални 17 градуса. Вторник ще бъде облачно. Ще превалява дъжд. Ще духа умерен северо-източен вятър. Минимални температури на въздуха 6, максимални 13 градуса. В сряда ще бъде облачно. Ще духа слаб северен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала 4-12 градуса. В четвъртък ще бъде предимно облачно, минимални температури 3, максимални 16 градуса. Вятърът ще е слаб от юго-исток. Кръжокът по кардиохирургия дава възможност за 4 студенти от трети курс специалност медицина да се присъединят към колегите си. Кандидатите трябва да предоставят мотивационно писмо в срок до 20 ноември в клиниката по кардиохирургия на 8 етаж в Университетска многопрофилна болница Света Марина. Всеки ден от 12 до 1 часа след предварителна оговорка на следните телефони. Владеенето на английски език и отличното ниво по анатомия и физиология са предимство. Предварително събеседване с кандидатите ще се проведе на 20 ноември в клиниката по кардиохирургия. Одобрените кандидати ще се представят на редовната сбирка на кръжока по кардиохирургия на 26 ноември от 16.30 часа. За нещастие, лятото отдавна отмина, а с него и сезонът на отпуските. След безгрижните летни дни би трябвало всички да се чувстваме отпочинали и заредени с нови сили. Въпреки това съм убедена, че сред вас има такива, които не са се справили с това изцяло и връщането ви към работното място е много монотонно и много ежедневно. Не се безпокойте, това е напълно нормално. Лекари и психолози смятат, че сезонът, който носи най-голямо количество стрес и тревожност, е именно есента. А сега останете с рубриката «Как да се справим с ежедневното напрежение», за да научите начините, чрез които да се справяте с безпокойството и да се върнете към незабравимата ваканция. Здравейте! Вие сте с информационният блог «Бъдете здрави» и рубриката, която всяка седмица ви представя по какъв начин да се справите с стреса. Както обикновено правим, и днес ще ви срещна с нашият приятел и събеседник Рали Христова. Здравей, Рали! Здравей, Бори! За какво ще си говорим днес? Днес ще си говорим за една изключително приятна тема, а това са ваканциите и почивките. Както всички знаем, изключително много време отделяме за това да планираме ваканциите си. Започваме да търсим информация за това къде да отидем, какво да направим, с кого да организираме нашата почивка. Идва времето за нашата почивка и тя минава толкова разочароващо бързо, защото отново трябва да се върнем на работа. Ще си поговорим за точно този стрес, който се получава при връщането на работа или съответно при връщането в университета. И се надявам ти също да ни разкажеш какво се случва, когато почиваш и какво се случва, когато се завърнеш на училищната, извинявай, на студентската скамейка.
Ами, нашата ваканция е съвсем малка, в интерес на истината. Успяваме да я оползотворим с една малка почивка на море, например. Но след това завръщането към университета е сравнително трудно, тъй като трябва да се приспособим бързо и да влезем в ритъм. Казваш бързо, колко време ти отнема да влезеш отново в този ритъм? Може би седмица до две се задължително се налага, да. Да, добре, благодаря. Аз мога да споделя примерно от моя опит, когато работех на пълен работен ден. Да, по същия начин се получаваше, тъй като самото естество на работата не ми позволяваше да планирам почивката. Когато се отвореше мъничко прозорче, ние веднага тръгвахме на някъде. Тоест, носихме си и работата със себе си. Така че мога да кажа, че не сме излизали от ритъм, но не съм сигурна, че сме почивали ефективно. Така че стреса си го носихме непрекъснато. В момента сама определям продължителността на времето си, продължителността на почивките си и изключително много се грижа за това да има плавен преход и непрекъснато да се справяме с стреса. И днес бих искала да представя един човек, за който стресът е ежедневие, тъй като е изключително ентусиазиран човек, занимава се с изключително много неща в живота си и в работата си и непрекъснато има усмивка на лицето й. Това е Тони Попхлебарова. Тони, здравей! Здравей, Ели! Много те моля да ни разкажеш мъничко за себе си и за това с какво се занимаваш ежедневно. Аз съм преподавател по английски и имам удоволствието да работя в езикова школа, която аз лично създадох, така че това е моя собствен бизнес. Но в същото време аз съм и доброволец, много активен доброволец, в смисъл, че съм наставник на доброволци. Това е една младежка организация, която прави много добрини във Варна, това са Делфините. И в същото време имам и собствена фундация, с която също кани много международни доброволци във Варна и те работят на много места и помагат на деца и хора в нужда. Така че непрекъснато съм заобиколена от положителни хора. Да работиш с доброволци е един изключително ярък светъл лъч в ежедневието и затова мога да кажа, че обичам всичко, с което се занимавам. Прекрасно. Благодаря ти. Как успяваш с всичко това? Ами, някак си успявам, макар че по принцип много бих искала, ако може да се увеличи така ежедневието ми не на 24 часа, на 40 и няколко, не знам колко, 24 по 2, 48 часа. Наистина винаги не ми стига времето, но пък като погледна назад, установявам, че винаги съм свършила нещата, които искам да свърша. Тони непрекъснато пътува. И е непрекъснато заета, както казах в самото начало, така че за нас е изключителен късмет да е днес с нас в нашето предаване. Тони, какво е твоето отношение към стреса? Аз обичам стрес. Защото за мен стрес е разнообразие, то е приключение, то е стръвта да усетиш какво ще се случи по-нататъка и да му се наслаждаваш. Ето, например, аз се върнах преди 4 дни от едно съвсем непредвидено пътешествие, което наистина не го бяхме планирали, а си го организирахме просто защото успехме да намерим един процеп във времето. За 5 дни ние минахме 2050 км в Румъния и Молдова с кола. Тоест, погледнато от страна на хората, които водят по-уседнал начин на живота, те ще кажат, о, какъв стрес, защо си го причиняваш, как след това си способна да работиш. Всъщност, истината беше, че когато аз тръгнах на това пътешествие, аз бях много изморена. Беше ми се струпала поредица от доста работа. А след като се върнах, бях заредена, защото по време на това пътешествие едно от основните неща, които аз правих, беше, че се възхищавах на природата. Хванахме много красиво циганско лято в Румъния и посетихме много вълшебни места в Румъния. Срещнах се с много близка моя приятелка в Молдова. Разбира се, имахме и приключения, имахме доста непредвидени ситуации, които доведоха до по-голямо количество стрес, но аз възприемам това като житейски опит. Благодаря. Да разбирам ли, че всъщност си успяла да направиш стреса свой приятел? Да.
Аз не знам дали е приятел и на околните около мене, защото и с това трябва да се съобразявам, но обикновено се зареждам от енергични хора, с които работя, а за енергичните хора стресът е ежедневие. Както знаете, целта на нашето предаване е да направим стреса свой приятел. И Тони, каква е твоята тайна? Как го направи свой приятел? Просто да се занимавам с нещата, които обичам. Това е основното. Когато усещаш какво обичаш и когато намираш начин да го правиш, ти не възразяваш против стреса. Ти просто приемаш натоварването като допълнително гориво. Тоест, да. противно на очакванията на всички, че когато се занимаваш и правиш нещата, които обичаш, няма усилия в тях и нещата протичат гладко. Всъщност, има усилия, но те ти доставят удоволствие. Това ли е? Да, определено има много усилия. Това е, защото винаги човек, когато прави нещо, което обича, той иска да го направи по възможно най-добрия начин. И аз се възхищавам на хората, които правят нещата на 100%, защото за мен това е истинското правене. Иначе просто няма смисъл да се занимаваш. А правила ли си някога неща, които не си обичала? Чакала съм на опашка. Какво означава това, извини мене, това не го разбирам? Ами аз съм малко нетърпелива и да чакам на опашка ми е много трудно. Така че, да, ако трябва да се сетя за първото, което съм правила, което не обичам, е да чакам на опашка. Добре. Да. Бих искала да се включа с въпрос. Колко време отне да направите стреса ваш приятел? Ми не си спомням да е отнело време. Аз просто започнах да се занимавам с това, което искам да правя още от студентските си години. И всъщност стресът е умората, която настъпва след, да рече, в края на деня. Но при положение, че успееш да направиш така, че на следващия ден отново да отиваш с усмивка и с щастие на работа, това означава, че стресът е добър. Да разбирам, че всяка една неприятна ситуация може да бъде компенсирана с нещо, което обичаме. Така ли е? Да, аз също в работата си съм забелязала, а и съветвам хората да потърсят нещата, които обичат, което е малко трудно, защото в нашето общество по-скоро обслужваме социални очаквания и сме малко свързани с онова, което истински желаем да правим. И сега ще направим, бих искала да предложа да направим едно упражнение трите, с което да дадем идея и на нашите зрители по какъв начин те също биха могли да направят стреса свой приятел. Така, ще помоля всяка една да си помисли за три неща, които я вдъхновяват в живота и да ги напише на листче с различен цвят и да ги залепи на дъската. Сега ще помоля всяка една от нас, докато залепе листчетата, да обясни първо какво е написала като вдъхновение и вторият ми въпрос е как това вдъхновение можем да го съживим в живота ни, да го накараме да съществува във всеки един миг и да ни напомня, че животът е прекрасен. Добре. Започни. Добре. Добре. Който е прав. Да. На първо място съм сложила природа. Природата е мястото, от което аз се зареждам. И не винаги имам възможност да изляза навън, макар че имам куче, имам лабрадор, което всеки ден ме извежда на разходка. Така че тя ми доставя природата и моята необходимост от вдъхновение. Пътешествията са друга моя страст. Не мога да пътешествам всеки ден, но пък мога да го правя в мислите си и много често на десктопа ми има различни красиви картинки с места, които бих искала да посетя, така че те ми напомнят мислено да пътешествам. И нещо, което аз като може би типичен представител на зодия Риби обожавам, това е тишината. Събуждам се в 6 часа сутринта, целта ми е да започна да ставам в 5, защото тогава тишината е най-плътна и тогава отделям време за себе си, за това
да бъда свързана със себе си и да чуя онова, което наистина искам да чуя от себе си. Това е моята формула. Тони? Ами аз нарисувах. За мен е първия основен източник на енергия и на щастие Слънцето. Как Слънцето може да ни помага да борим стреса? Ми Слънце има винаги, дори и зад облаците. Освен това е наистина прекрасно да се наслаждаваш на слънчевото греене. Зимното Слънце е много-много топло. Така че Слънцето трябва... Аз, например, в моето жилище нямам завеси. Смятам всеки слънчев лъч, който може да имам, да му се наслаждавам. Другото, което много-много ме зарежда, това са децата. Аз съм учител и работя с деца. Да работиш с деца е невероятно удоволствие. Това води до много смях. Смеха е основен начин човек да възвърне енергията и баланса на тялото си. И следващото нещо, което е много важно за мен, това е не само любовта и не само споделената любов, а това е и умението да влагаш сърцето си в това, което вършиш. Да. Бори? Останах аз. Първото и което смятам най-важно за мен е семейството. Макар че моите родители и близки са далеч от мен, за мен е важно да споделям с тях трудните моменти. Именно те ме подкрепят и това ми помага всъщност. Докато тях ги няма, има много приятели, които смея да кажа, че успешно успяват да ги заместят и също да ме подкрепят в трудните моменти. И третото нещо е забавление, което винаги успява да ме избави. Дори едно излизане с домашният ми любимец навън успява да ми помогне в много труден момент или момент, в който не искам да се срещам с никого. Благодаря. Моля. И така, формули за справяне с стреса. Така че това, което аз ще ви препоръчам е, да си отговорите на въпроса. Кои са трите неща, които ви вдъхновяват и как ще направите така, че те да присъстват непрекъснато във вашето ежедневие. Благодаря много, Рали. Това беше всичко от нас за днес. Гледайте ни следващата седмица, за да разберете още начини, с които да се справите с стреса. Месец юли клиниката по обща и клинична патология на Университетска многопрофилна болница Света Марина Варна разполага с нов флуоресцентен микроскоп за микроскопски препарати от биопсии на пациенти, които не могат да бъдат обработени по рутинния метод. Новият микроскоп улеснява наблюдението и документирането на факти, дава отлични възможности за сравняване и проследяването им. Клиниката по обща и клинична патология на Университетска многопрофилна болница Света Марина Варна е единственото извънстолично звено, което обработва бъбречни биопсии. Основно приложение новият микроскоп намира именно при биопсии от бъбречни и кожни автоимунни заболявания. Вие сте с информационния блог Бъдете здрави! Аз съм Магдалена Близнакова, а до мен е колегата Виктория Живкова.
На 27 и 28 ноември в зала доцент доктор Клисаров в факултета по дентална медицина към Медицинския университет Варна ще се проведе семинар-демонстрация на тема 3D принтиране, особености, приложение, перспективи. По време на семинара ще бъде открита лаборатория по 3D технологии в стоматологията. Началото е на 27 ноември от 13.30 часа, като са включени лекции за предимствата и приложенията на технологиите за бързото прототипиране, използването на 3D принтирането в биомедицинското инженерство и приложението на CAD, CAM и 3D принтиращите технологии за изграждане на дентални импланти. Гост-лектори ще бъдат професор доктор инженер Георги Тодоров, декан на Машинно-технологичния факултет при Технически университет София и доцент доктор инженер Руси Минев, ръководител на катедрата Материалознание и технологии на материалите към Русенския университет Ангел Кънчев и инженер Кристина Близнакова от Технологически университет Варна. През втория ден на семинара от 9 часа в лаборатория 3D технологии в стоматологията в факултета по дентална медицина предстои да бъде направена демонстрация за възможностите на лабораторен скенер и 3D принтер, закупени по проекта. Демонстрациите ще бъдат направени от специалисти от факултет дентална медицина и от медицински колеж при Медицински университет и от Технически университет Варна. Ако сте здравно осигурен и искате да се възползвате от лечение при зъболекар, заплащано от Националната здравноосигурителна каса, е необходимо да се обърнете към стоматолог, който има подписан договор с касата за съответната календарна година. Договорите, които имат зъболекарите, са срочни. Заболяванията или така наречените дейности, които Здравната каса покрива за 2015 година, са разделени в две групи в зависимост от пола и годините. В рамките на една календарна година всеки пациент може да се възползва от един преглед при стоматолог и до две от последните изброени горе лечебни дейности. За бремени броят на прегледите при зъболекар са общо два. Услугите, заплащани от Националната здравноосигурителна каса, от които могат да се възползват децата, са в по-разширен обем спрямо тези на възрастните пациенти. Пакетът медицински дейности при бременност се регламентира в програма Майчино здравеопазване. Включената медицинска помощ се поема от Националната здравноосигурителна каса тогава, когато жената е здравноосигурена. Предвидените дейности са с някои малки различия според това дали бременността протича нормално или е с риск. Рискова е една бременност при следните показатели. Бременната жена има право на избор при кого да следи бременността си, когато тя протича нормално. Това може да бъде общопрактикуващият лекар или специалист по акушерство и гинекология. Рисковата бременност задължително се следи от акушер-гинеколог. Какво включва пакетът по програма Майчино здравеопазване при нормална бременност? От първия преглед по програма Майчино здравеопазване до 42-я ден след раждането за прегледи, изследвания и направления за специалист, както и издаване на болнични листи и направления за ЛКК, не се заплаща нищо. Задължителни имунизации и реимунизации. Съгласно актуалния имунизационен календар на Република България се провеждат задължителни профилактични имунизации и реимунизации на определена навършена възраст. Всички новородени се имунизират с ваксина срещу туберкулоза, БЦЖ и срещу хепатит Б до изписването им от родилния дом. От 2, 3 и 4 месец децата се ваксинират срещу дифтерит, тетанус, коклюш, полиомиелит, хемофилиус инфлуенце тип Б инфекции и пневмококови инфекции. Ако хепатит Б ваксината не е в състава на многокомпонентната ваксина, в
втора доза се прилага от първия месец и трета доза от шестия месец. Между 7 и 10 месечна възраст на децата без белег от БЦЖ имунизацията в родилния дом се поставя БЦЖ ваксина след отрицателна туберкулинова проба. От 12-я месец децата се вакцинират срещу пневмококови инфекции, но не по-рано от 6 месеца след прилагане на третия прием. От 13-ят месец децата се имунизират с комбинирана ваксина срещу морбили, рубеола и паротит. От 16-ят месец децата се вакцинират срещу дифтерит, тетанус, коклюш, полиомиелит и хемофилиус инфлуенция тип B инфекции, но не по-рано от 12 месеца след прилагане на третия прием. При всички здравно осигурени лица, задължителните профилактични имунизации се извършват от личния лекар след преглед в деня на вакцинирането и са безплатни за пациента. За здравно осигурени лица, които не са упражнили правото си на избор на личен лекар, задължителните имунизации могат да бъдат извършени безплатно в имунизационния кабинет на всяка регионална здравна инспекция на територията на областните градове. Освен задължителните, съществуват и така наречените препоръчителни имунизации. Те се извършват по желание на пациента с ваксина и срещу заплащане. Това е информационният блок Бъдете здрави на Муви ТВ. Сега продължаваме с нещо интересно за бъдещите и настоящите родители. Тази седмица гост в училището за родители на списание 9 месеца във Варна е доктор Юлиана Йоргова. Нейната лекция е за закаляването на новороденото. Как да подготвим бебето за контакта с външния свят? Кога можем да започнем с разходките и как да обличаме своето дете през различните сезони са само част от въпросите, чието отговор ще научите в тази изключително обширна и актуална тема. Вижте и втората част от лекцията на доктор Юлиана Йоргова на тема «Закаляване на бебето». Знам, че всички вие очаквате да чуете как да правите масажа на вашето дете. Първото нещо, което искам да кажа, че масажа започва при навършен минимум един месец и при физическа зрялост на детето. Защо? Защото в първият месец ние искаме нашето бебе действително да има сили да се храни, тъй че то да може да сучи, да може да поема достатъчно храна. И само с обличането и събличането, пък тогава се натрупват и много красиви дрешки, ние трябва непрекъснато, нали, всички да ги износиме. Това е достатъчно в първата седмица за едно бебе да го изморите. Аз на всички майки казвам, отделете се там 2-3 комплекта за деня, хем ще ги износите, единия път събличате бебето голо, обличате го, следващия път пак отново и по този начин хем го масажирате, хем използвате всички подаръци от цялата рода. Във всички повече домове температурата е 21, 22, даже 23, понякога е доста. Но за така профилактика се използва времето, когато бебето е спокойно. Т.е. бебето трябва да е нахранено, бебето трябва да е да се е поспало, трябва да се така, да не е дошъл новият момент за глад, т.е. да е изнервено. И вие в момента, в който видите вашето бебе, че се е събудило и ви се усмихва, ето това е времето, когато трябва
да започнете с него, да му създадете така едно удоволствие. Това може да го правите няколко пъти на деня. Не е казано, че трябва да определите точен час, в който да извършвате заниманието с бебето. В първите месеци достатъчно е само това, че то още като влезе едно бебе в консултацията, аз мога да кажа дали така бебето се занимават, дали има много хора около него. То още като чие глас и започва говори така, че да синхронизира своето гукане с това, което чува. Лечебните гимнастики много често се налагат и това е също много важно, което трябва да обърнете внимание. Понякога има травмиращи раждания и нещата се така появяват в времето, когато вече сте се прибрали вкъщи. Много от децата, някои от децата имат недобра развита мускулатура в дадена област и това е повод да бъде ползвана така специалисти в тая посока и да се извършват определени упражнения, определени неща. Но това е нещо, което трябва да бъде уточнено с вашият педиатър. Казахме, че бебето трябва да бъде спокойно, че трябва да сте запознати. В тази книжка, която всички вие получихте, Дневникът на мама, има чудесни обяснения и аз ви съветвам задължително, преди да отидете на консултация, да сте си прочели това, което пише за съответната възраст на вашето бебе, така че долу-горе да знаете какво ще ви се случи на консултацията и да знаете какво да питате. И ето стигаме до първото тримесечие. Какво правиме тогава? Това са нещата, които така детето най-много обича, да бъде поставено по корем, даже с вашите ръце да тласкате неговите крайници, така че то да може да лекичко да стимулирате мускулатурата. И въобще всяко бодърстване на бебето трябва да бъде ползвано, така че можете да стимулирате неговата циркулация. Това, което е характерно за първите месеци е поглаждане, разтриване, почукване. Това са нещата, които правим. Тоест бебето голичко, поглаждаме кожата, тя лекичко променя своят цвят. В момента, в който се зачерви, ние спираме. Лекичко почукваме, за да стимулираме циркулацията. И с това приключваме дразенето на бебето. Тъй като това, което на вас в момента ви се вижда съвсем елементарно, това води до една добра циркулация на кръвообращението на бебето, тъй като периферията му е много чувствителна и то започва да се чувства освежено, така както вие, ако минете през един масаж. Това са приеми, които на всички ви се показват в консултацията, как точно. Основното, което е, че трябва да пипнете с вашите пръсти почти всяко мускулче. Постепенно, много често даже се ползва в зимните месеци, когато омазняваме кожата след банята. Това е един много добър момент, в който вие извършвате един чудесен масаж на вашето бебе. Омазнявате и по този начин опипвате навсякъде, където омазнявате и по този начин масажирате. Това е пасивната гимнастика. В коша, в дневната там кошара можете винаги да забавлявайки детето, приказвайте му много, пускайте му музика, това е само така в добро. Може да стимулирате всички рецептори едновременно и да раздвижвате крайниците на бебето, без обаче да насилвате ставата. Така много добре са описани тук велосипеди, ступаница, вдигнати краченца. Това са неща, които вие вършите в първите месеци на първото тримесечие, т.е. първите три месеца с вашето бебе, което все още е основно в хоризонтална поза. Има нежна мускулатура
и има едно интензивно развитие, както на както физическо, така и нервно-психическо развитие. Тоест в третият месец едно беби толкова много е променено, че то няма нищо общо с детето, което вие сте довели в къщи. И идва времето, когато вече променяме хоризонталната поза, почваме да поставяме по корем. Детето още на вторият месец започва, разбира се, да повдига главата. Днешните бебета са даже и по-рано понякога. Но променяме хоризонталната поза и преминаваме в вече различни положения. В тази възраст детето променя своята сила на мускулатурата и нашата задача е да помогнем неговата координация. Ето, това са едни от приемите, с които работим. Стремежа на детето да се обърне от гръб по корем, то понякога и само започва да го прави, ако добре така е отглеждано, ако е контактувало добре с външната среда. Аз ви ги показвам с ясното съзнание, че вие няма как в момента да запомните всичко това. Достатъчно е обаче, когато така почнете да решите да извършвате някакви занимания с детето, да се сетите, че има някакви приеми и да отворите тази книжка, другата книжка или да дойдете да попитате точно какво беше в това тримесечие. Много е важно да не се насилва детето и да се прави това, което е необходимо за съответното за съответната възраст. Много от майките, така даже ми се е случвало да виждам стремейки се майки да научат децата си да ходят. Непрекъснато в морската градина го държат само и само, то вече краката му се огъват и пада. Не насилвайте. Природата си има известни възможности и едно здраво бебе няма да остане нито непроходило, нито ненаучено на гърне, нито не проговорило английски, когато дойде времето. Но истината е, че тази постепенност и това, че едно дете в дадена възраст не прави това, което на приятелката ви детето прави на същата възраст, въобще не означава, че вашето дете е по-слабо развито. Има се неща, с които трябва много сериозно да се съобразяваме. Едно по-спокойно дете, едно пухкавичко дете, всякакво такова натоварване допълнително няма да го доведе до отслабване, а просто ще го доведе до затормозване както на вас, така и на детето. Третото тримесечие, то започва вече да ползи самостоятелно в така, за момченца старото правило е навършен 7 месец. В днешно време ортопедите доста дръпнаха възрастта, в която казват, че може едно дете да сяда. Това зависи много от, разбира се, от самото дете. Ако едно дете има добра мускулатура и не се килва напред, така наречената, слагайки го, не се килва с челото напред, значи вие можете да почнете да го стимулирате. Но ако то няма тази зрялост на мускулатурата, с това, че вие ще го слагате да стои седнало, можете само да навредите. Тук казахме, че ползим, променяме вече позата, има различни бънджета, които ползвате, които са много хубави между другото, както и проходилките, вариантите, с които забавлявате децата, защото детето в тая възраст, то иска да бъде изправено, обаче му е трудно. Не може цял ден някой от вас да ходи с него. Всички тези неща, които на пазара виждам, съвременни варианти, са едно много добро приспособление, за да забавляват децата, особено в зимните периоди, когато няма как по друг начин вие да го забавлявате. По-добре то да се забавлява с тези неща, отколкото някой телевизор да е пуснат и то непрекъснато да втренчва поглед. То не вижда, не разбира какво се случва, но от самото мигане на телевизора то се вълнува. Но най-лошото е, че много от децата мускулчетата не са толкова зряли
и мигането на телевизора създава едно непрекъснато свиване и разпускане на мускулите и много често се случва така, от стремежа се да стимулираме умствените му възможности, ние създаваме проблеми на очните му мускулчета. И идва време, когато бебето прохожда, на всички казвам, пазете се силите за това време. Това е момента, за който ви говорих в морската градина. Бебето се стреми, то всичко му е интересно, насякъде иска да пипне, насякъде иска да отиде. Това е хубаво, но тук трябва вече и да се внимава. Тук имахме, например, един баща, който беше счупил кръченцето на детенцето с това, че го слагал на кръка си и го развявал като самолетче. Тоест, това, че детето започва да изглежда вече като възрастен, не означава, че той е толкова зрял, че ние можем да играем с него като атлет. Ами аз смятам така в тая тема да приключа до тук. Като казвам пак много ясно, че тази тема е много важна. Тя няма как да я научите с тази лекция. И това е един процес, който продължава през целият период на, първата година. Защото ако вие в първата година не заложите основните принципи и вашият стремеж не е в стремежа детето физически да получава така сила и да му давате възможност да контактува с цялата външна среда, няма как нещата да се случват и в следващите възрасти. Тук важното е да запомните, че бебето, ако е здраво, и вие, ако сте го хранили и отглеждали правилно, и ако то е контактувало с външната среда, съответно за възрастта му и съответно за неговите необходимости, вие сте се свършили работата в първата година. Основното, което трябва също така да знаете, е, че консултацията е мястото не за правенето само на ваксини. Това е мястото, където вие трябва да говорите с вашият педиатър, така че той от вас да може да получи информация какво се случва между вас с вашето дете. Понеделник се очаква рязка промяна във времето. Ще бъде облачно с преваляване от дъжд. Ще духа умерен северо-западен вятър. Минимални температури на въздуха 10, максимални 17 градуса. Вторник ще бъде облачно. Ще превалява дъжд. Ще духа умерен северо-източен вятър. Минимални температури на въздуха 6, максимални 13 градуса. В сряда ще бъде облачно. Ще духа слаб северен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала 4-12 градуса. В четвъртък ще бъде предимно облачно, минимални температури 3, максимални 16 градуса. Вятърът ще е слаб от югоизток. Авангарден метод за оперативно лечение на сърдечни аритмии вече се прилага успешно в клиниката по кардиохирургия в Университетската болница Света Марина във Варна. Това е допълваща процедура, която многократно повишава качеството на живот на пациентите, които страдат от предсърдно мъждене.
Въвеждането на оперативното лечение на сърдечни аритми при съдноволните пациенти е факт от огромно социално и потенциално финансово изражение. В средата на ноември трима пациенти на клиниката по кардиохирургия към университетската болница Света Марина във Варна получиха шанс за по-добро качество на живот. Оперативното лечение на митралният им клапен порок беше съчетано с криоаблация, един от най-съвременните методи за оперативно лечение на аритмията при предсърдно мъждене. За първи път в България при това лечение се прилага криоаблация чрез замразяване до минус 62 градуса по Целзий. По определени линии в предсърдията се прекъсват пътищата на аритмията, което води в над 80% от случаите, по данни на специализираната медицинска литература, до възстановяването на нормалния синусов ритъм. Последователното съкращение на предсърдията и камерите на сърцето, повишаващо с до 15% ефикасността на сърдечната дейност. В следващия материал предлагаме на вашето внимание интервю с доцент доктор Пламен Панайотов. Интервюто е на тема спецификата и ползите от тази операция. В материала са използвани кадри от реална криоаблация, които не са подходящи за лица под 18 години или с фоточувствителна епилепсия. През последните няколко дни вече три криоаблации са факт за клиниката по кардиохирургия в Университетска многопрофилна болница Света Марина Варна. И трите операции са извършени при пациенти, които са имали нужда от корекции на митрална клапа. Криоаблацията е процедура, която удължава операцията с приблизително 20 до 25 минути. Доцент Панайотов, спомням си, че по време на честването на 10 години от създаването на кардиохирургията, споменахте, че в близко време се очаква да стартирате една особена операция, именно криоаблацията. И ето, че днеска сме 17 ноември и тя е факт. Аз ви благодаря за това, че проявявате интерес. Много считам благодарение на вас, на материал, който вие ще направите, информацията за това да стигне до нашите колеги в Варна и в цяла Североизточна България, може би не само. При част от сърдечно болните пациенти, особено тези, които имат клапни пороци на сърцето, най-вече митрален клапен порок, типоспидален клапен порок и аортен порок, в еволюцията на заболяването се появява аритмия или предсърдно мъждене, най-често. Проблема е в това, че предсърдното мъждене и аритмията влошава работата на сърцето, тъй като се губи синхронното съкращение на предсърдията и камерите и това може да влоши с 10-15% работата на сърцето. Наред с това, само по себе си наличието на аритмия изисква пациента да започне антикоагулантна терапия, тъй като близо 90% от тромбоемболичните инсулти сред мозъчен удар се получава следствие на тромби или на съсирици, които са се образували в ухото на ляво предсърдие. Тоест, създаването на модел за лечение на този вид осложнение, клапния порок и съпътстващата го аритмия, до голяма степен би следвало да допренесе, и мисля, че в световен мащаб това е доказано, за намаляване на този вид исхемични мозъчни инсулти. Всъщност, процесът за подготовката на тези операции, които се комбинират клапна операция с така наречената COX-MACE-4 процедура, отне доста време. Необходимо беше да се подготвим като екип, необходимо беше да се намерят и съответните фирми, които да ни предоставят апаратурата, за да бъде извършена тази процедура. Вследствие на много разговори между ръководството на болницата и ръководството на университета с съответните фирми, през миналата седмица имахме възможността да направим първата такава процедура във Варна, като особеността на тази процедура е, че тя е направена с криоаблация. Криоаблация означава, че със специална техника и специален електрод тъканите, които подлежат на такава аблация, се замразяват до минус 62 градуса за продължение на 2 минути. Алтернативният подход, който в България намира място в някои от клиниките в София, е радиофреквентна аблация, която за разлика от криоаблацията, където тъканите се замразяват, разчита на затоплянето и на термичното увреждане. Казвам увреждане, защото смисълът на тази процедура е да се направят такива линеарни, да го наречем, увреждания на тъканта на предсърдията,
които линеарни увреждания да прекъснат линиите, по които минават аритмиите. Установено с много експериментална работа, че аритмиите се зараждат подобно на кръгове и тези кръгове имат определени размери. Затова пак по експериментален път един много известен хирург, Джеймс Кокс, през 1986 година доказва, че ако предсърдието бъде прерязано по определен начин на 5 или 6 места, които той дефинира, това води в над 90% прекъсване на аритмията. Тази операция, предложена от Джеймс Кокс, и до сега няма аналог по своята успеваемост. Няма по-добър начин на лечение от този, който той предлага, с над 90% шанс пациента след това да възстанови нормалната контракция на предсърдията или да възстанови синусовия си ритъм. За съжаление обаче тази операция е твърде комплексна и твърде сложна, с много голям риск от кървене и обикновено изисква доста време, докато екипите го владеят. Затова през последните 20 години бяха въведени в медицинската практика методи, които да облекчат самата хирургична процедура. Тоест, постига се същия ефект, както при прерязването, но без да се извършва физическо прерязване. Правят се линии аналогични на тези, които се използват при прерязването, но тези линии се получават чрез или термовъздействие върху тъканта на предсърдията, или чрез замразяване, или криовъздействие върху тъканта на предсърдията. Радиофреквентната аблация е по-широко разпространена, тъй като е по-кратка процедура, но рискът да бъдат засегнати околните структури при нея е по-голям. Например, ако линиите на аблация не достигнат до митралната или трихоспидалната клапа, се рискува ефективността на процедурата. В същото време обаче, ако радиофреквентните електроди за аблация допрат някои от клапите, съществува риск те да бъдат увредени. Този проблем се решава с прилагането на криоаблацията, тъй като дори тъканите на клапите или аортата да бъдат докоснати и замразени, те не се увреждат. Тоест, тази процедура гарантира по-малък риск от увреждане на околните тъкани и е по-ефикасна. При първата ни пациентка имаше необходимост и от един байпас. Такава потребност имаше и при днешната пациентка, която е една много интересна комбинация от вродена малформация с аномално излизане на лявата коронарна артерия от белодробната артерия. Това трябваше да бъде коригирано. Вторият проблем беше връщането през миталната папа и виталната регургитация, която също беше коригирана успешно. И третият проблем, който успяхме да комбинираме с тези две процедури, беше криоаблацията, така че пациентката, която влезе в операционната с аритмия, излезе от операционната с синусов ритъм. Разбира се, това е идеалният вариант. Ние имаме щастието, може би щастието на начинаещите или щастието на добре подготвените и трите ли пациентки, които сме направили до момента, да излязат от операционната с синусов ритъм. Тоест, целта, която сме си поставили, е постигната. Разбира се, следващата стъпка е да последим тези пациенти и да видим този синусов ритм, дали ще се задържи във времето. На третия, шестия, 12-тия месец, може би на третата и на петата година. По данни на световната литература, над 80% от пациентите подложени на криоаблация, тогава, когато са изпълнени всички изисквания на тази процедура, задържат синусовия си ритъм на петата година от процедурата. Далеч по-лоши са резултатите, когато се използва радиофреквентна аблация, макар че тя е на своето място в някои от случаите. Така че това е тази нова методика, която аз с нетърпение очаквах да бъде въведена и за която, когато споделих с колеги кардиолози във Варна и в Русе, тяхната реакция беше, крайно време беше това да се започне и тук. Какво всъщност изисква от хирургичния екип като умения и от друга страна от кардиохирургията, в която се прилага криоаблацията, като техническо обоснование? Първото изискване е да се намери подходящата апаратура. В случая ние използваме апарат, който работи с азотен окис, който се подава в апарата и апарата успява така да направи, че
газът, който работи, да охлади пробата до минус 62 градуса. Самата температура и наконечника, с който се правят линиите на аблацията върху сърцето, са доста скъпи и всъщност осигуряването на тази апаратура отне време. Ние сме благодарни на фирмата, която предоставя апаратурата, защото по този начин имаме възможност да започнем този вид процедури и да убедим и себе си, и медицинската общественост, че да се случва това е важно и че пациентите ще имат съществено подобрение в тяхното състояние, когато се комбинират процедурите. По отношение на хирургичния екип, разбира се, хирургичния екип трябва да натрупа знанията и опита за прилагането на тази методика. Тази комбинирана операция какъв екип изисква? Само екипа на кардиохирургията достатъчен ли е или се прилага метода на мултидисциплинарен екип? Екипа на кардиохирургия винаги се състои от хирурзи, кардиолози и анестезиолози. Така че тези пациенти се обсъждат от тази група специалисти. Тъй като методиката се базира на много големи експериментални данни, много големи бази експериментални данни, има вече повече от 20 години история, не се налага да се правят допълнителни електрофизиологични изследвания, ако това е въпрос и дали се налага да поканим и електрофизиолози да участват в тази процедура. Комбинирането на усилията с електрофизиолозите обаче е важно, тъй като в 6 до 8% от пациентите може да се наложи имплантиране на постоянен пейсмейкър при възникване на пълен атриовентрикуларен блок. Така че нашите електрофизиолози в Света Марина знаят за тези процедури. Споделяме и ще споделяме опита си с тях, така както те споделят техния опит с нас, за да може при всеки пациент да се реагира по най-добрия за него начин. Доцент Панайотов, колко време и предстои на пациентката да се възстанови? Обикновено възстановяването от такива комплексни процедури трябва 7-10 дни, ако няма някакви осложнения, разбира се. Така че мисля, че около 10 дни те ще бъдат в клиниката по кардиохирургия. След дехоспитализацията пациентите имат право на 2 контролни прегледа при специалистите на кардиохирургията. Но пациентите с криоаблация ще бъдат проследявани по-дълго време. Се говори за успех на тази процедура, трябва да имаме минимум 3-месечните резултати. Нашата амбиция е да направим протокол, да събираме данните за тези пациенти и да имаме информация за не по-малко от една година и дори по-дълго. Колко пациента годишно биха се възползвали от този вид комбинирана процедура с криоаблация? Пациенти, при които аритмията е с голяма давност, повече от 1-2 години, при които предсъдията са много разширени, вероятността за успех е малка и най-вероятно ни няма да разширяваме показанията за такива пациенти. Предполагам, че между 40 и 50 пациенти годишно обаче биха могли да бъдат успешно подложени на такава комбинирана процедура, което означава, че евентуално 40-50 пациенти в годината ще могат да живеят без да пият антикоагуланти, само защото имат аритмия. Ще могат да живеят без да пият лекарства, антиаритмични лекарства, които имат своите странични действия. И в крайна сметка по този начин да се намалява и риск от тромбоемболични инциденти и мозъчни инсулти. Криоаблацията е процедура, която подобрява многократно качеството на живот на пациентите. Към момента не се налага никакво допълнително заплащане за тази допълнителна процедура, която от месец ноември се извършва в клиниката по кардиохирургия на Университетска многопрофилна болница Света Марина – Варна.
Представям ви най-новата придобивка в Университетска болница Света Марина. Робот за разтваряне на цитостатици. Той подготвя индивидуализирани точни дози за химиотерапия на онкологично болни пациенти. Роботът е първият в България, а в Европа само няколко болници разполагат с тази модерна система. Той изготвя индивидуалните дози за всеки пациент за много кратко време, като разтварянето на медикаментите се извършва в специални боксове, като възможността за грешка е силно минимизирана, което гарантира абсолютната точност и сигурност на готовия разтвор. Тази иновация предпазва персонала от вредите при разтварянето на силно токсичните медикаменти. Използвайки тази система, ще бъде възможно да се спестят милиони левове от факта, че остатъчните разтвори в флаконите на много от скъпо струващите медикаменти няма да се изхвърлят както досега, а ще могат да се използват многократно. В онкологичната фармацевтика е от изключителна важност приготвянето на точни и стерилни хемотерапевтични дози за всеки конкретен пациент. Технологията, предложена от робота за разтваряне на цитостатици Апотека Кемо, създава условия за ефективно лечение на пациента и безопасни условия за работа на оператора. Тя претегля активните съставки и разтвори, осигурява безопасност за пациентите с помощта на унифицирана система за безопасност чрез автоматично разпознаване на продукти, автоматична система за претегляне и етикетиране с помощта на баркод с цел постигане на максимална точност. Кръжокът по кардиохирургия дава възможност за 4 студенти от трети курс специалност медицина да се присъединят към колегите си. Кандидатите трябва да предоставят мотивационно писмо в срок до 20 ноември в клиниката по кардиохирургия на 8-я етаж в Университетска многопрофилна болница Света Марина. Всеки ден от 12 до 1 часа след предварителна оговорка на следните телефони. Владеенето на английски език и отличното ниво по анатомия и физиология са предимство. Предварително събеседване с кандидатите ще се проведе на 20 ноември в клиниката по кардиохирургия. Одобрените кандидати ще се представят на редовната сбирка на кръжока по кардиохирургия на 26 ноември от 16.30 часа. Студенти започнаха обучение в най-новата магистърска програма на факултета по обществено здравеопазване към Медицински университет Варна. След двугодишно обучение, те ще придобият степен магистър по опазване и контрол на общественото здраве. Според последния рейтинг на висшите училища в България, публикуван преди броени дни, факултетът по обществено здравеопазване към Медицински университет Варна е на първо място сред сродните му факултети в две направления – обществено здраве и здравни грижи. Въвеждането на тази специалност е продиктувано от нуждите на работещите в тази област и от съвременните изисквания на пазара на труда. Медицинският университет Варна за пореден път доказа, че е адекватен на промените и адаптивен към желанията на хората за квалификация и специализация в дадена област. Това заяви доцент доктор Клара Докова, заместник декан на факултета по обществено здравеопазване. Пред бъдещите магистри тя презентира университета и факултета и разясни акцентите в учебния план. Искам да отбележа, че интереса от практиката беше онзи двигател, който ни накара да мислим в тази посока. През последните 4-5 години буквално сме затрупани от въпроси от всички резиите в страната. Не можем ли по някакъв начин да отговорим на потребностите на специалистите с образователно-квалификационна степен, професионален бакалавър, инспектори по обществено здраве, от които здравната ни система има огромна нужда. Те работят, но нямат никакъв шанс за професионално израстване. И става така, че хората работят в продължение на 15, 20, 30 години на една и съща позиция на работните си места. И
образователната система до този момент не им предлагаше възможност да продължат своето обучение. Това беше онзи мотив, който ни накара да потърсим решение и разкрихме една работна група в факултета по обществено здраве, който се зае с проучване на потребностите сред инспекторите в практиката, сред обучаващите си инспектори. Оказа се, потвърдиха хората, интерес има, остана работата. Работната група започна да работи интензивно и предлагаме за първи път в страната такава двугодишна магистърска програма, насочена към тази специфична професионална група, но не само към нея. В магистърската програма могат да кандидатстват и хора с образователно-квалификационна степен бакалавър от сферата на здравеопазването и не само, да речем, екология, педагогика, журналистика, магистри, лекари и от други области на науката също са добре дошли, но просто трябва да знаят, че кандидатстват за двугодишна програма. Това е, което ни подтикна да работим в тази посока. Кои са основните дисциплини, които са заложени в учебния план? Дисциплините са много. Има икономика, има управление, има проучване на потребностите на популацията, здравните потребности, има здравно възпитание и промоция. Всъщност една от идеите ни е да развием именно тези дейности, новите магистри да могат да станат здравни обучители в различни сфери, в училища, в болници, в лечебни заведения, да може онази здравно просветна дейност, която някога беше активна част от здравната система, обществено здравната система, после замря, сега отново да я възобновим и възродим, ако мога да кажа. Факултета по обществено здравеопазване е иноватор в още една дейност. По време на презентацията стана ясно, че се въвежда нов начин на взаимодействие с студентите. Да ни разкажете за него. От може би няколко години вече университета работи в посока създаване на условия за дистанционно обучение. Искам да подчертая, че програмата, която стартира, е обучение в редовна форма, но с активното включване на дистанционните форми на обучение, за което ще се постараем адекватно да подготвим студентите си. А считаме, че преподавателите вече имат някакъв опит от другите специалности и силно се надяваме, че тази хибридна форма на обучение в преки контактни часове с елементи на дистанционно обучение ще отговори на потребностите на тази специфична група студенти, които искат да съчетават работата с ученето. Какъв беше интереса към тази специалност? Трябва да подчертаем, че това беше най-търсената ни специалност в факултета. Имаше, може би, над 100 души подали документи, т.е. по 3 души кандидати за едно място, което много от една страна ни е изненада, не очакваме чак такъв голям интерес, от друга страна потвърди началната оценка на потребностите на професионалната група и надяваме се интереса да продължи в следващите години и това да стане една много устойчива програма на нашия факултет. Ръководител на магистърската програма е главен асистент доктор Димчо Томов. Председател на програмния съвет е доцент доктор Теодора Димитрова.
най-новите апаратури на първа клиника по хирургия, която представлява последно поколение ехографски апарат Хитачи с няколко уникални за страната възможности, които може той да извършва. До сега конвенционалната ехография си имала своите възможности, поради което навлязва изключително широко в практиката и намира приложение при заболяване на черния дроб, при заболяване по принцип на корема, на бъбриците, панкреас, при диагностика на щитомидна жлеза, при диагностика на заболяване на млечната жлеза, заболяване на простатата. Уникалното при този апарат това е допълнителните функции, които той може да извършва, освен до тук широко използване, това е именно еластографията. Еластографията е един метод, който наскоро навлезе в ехографските изследвания, който позволява изследване на плътността на тъканите по начин, по който конвенционалната ехография не може да го направи. Прилага се при диагностициране на заболявания на органите в коремната кухина, както и на млечната жлеза, черния дроб и простатата. Методът на еластографията изследва плътността на тъканите, като помага за прецизно диагностициране и диференциация на доброкачествени и злокачествени заболявания и е от изключително значение при избора на терапевтичен метод. Диагностиката с тази ултразвукова система с възможност за стрейн еластография може да се извърши при всички пациенти на първа клиника по хирургия на Университетска многопрофилна болница за активно лечение Света Марина Варна при налична индикация за това изследване. Позитронно-емисионната томография е сравнително нов образен метод, като във варианта PET-CT, който е наличен и в болница Света Марина, е достъпен за клинично приложение от 2001 година. Апарата, с който разполагаме, е инсталиран от 2009 година и е първия в страната. И на практика апарата и екипа с най-голям клиничен опит в България. До момента са изследвани около 11 000 пациенти. Приложението на техниката е почти изцяло в областта на онкологията. Най-масовото приложение е при пациенти с лимфоми, с болест на Ходжкин и с неходжкинови лимфоми, като се прилага начално стадиране, оценка на терапевтичния отговор, потвърждаване на ремисия. Във всеки един етап от цялостния менеджмент на пациента. Широко е приложението при белодробен карцином, при колоректален рак и разбира се при голям брой други онкологични диагнози, където обаче индикациите са доста специфични и касаят конкретна клинична ситуация. Апаратът намира широко приложение и в неврологията, като акцентът е върху диференциална диагноза на деменции, предоперативна оценка при пациенти с епилепсия и при пациенти с двигателни нарушения. За извършването на позитронно-емисионната томография са необходими радиоактивни изотопи и радиофармацевтици. От 2013 година към отделението функционира единственият в страната циклотронен комплекс за производство на радиофармацевтици. Един от най-авторитетните специалисти по онкоимунология, професор Игор Резник, гостува в края на миналата седмица в онкологичния и лъчетерапевтичен център в Университетската болница Света Марина. Той е заместник-директор на департамента по костно-мозъчна трансплантация и имунотерапия в Университетската болница Хадаса в Йерусалим, както и заместник-председател на Израелското дружество по клинична терапия. Каква бе целта на визитата му, ще разберете в следващия репортаж. Професор Резник, заместник-директор на Департамента по костно-мозъчна трансплантация и имунотерапия в Университетската болница Хадаса в Йерусалим, пристигна в Университетска многопрофилна болница Света Марина Варна по покана за сътрудничество с Центъра по трансляционна медицина. Началото на това сътрудничество бе поставено през месец май, когато професор Резник за първи път посети Университетската болница във Варна и взе участие в кампания за безплатни прегледи на пациенти с онкохематологични заболявания. Този път той ще работи трайно с колегите си от клиниката по хематология и трансляционния център за въвеждането на няколко нови метода в практиката на центъра, между които алогенни трансплантации, трансплантации при някои педиатрични диагнози и лечение на специфични автоимунни заболявания. За мен е огромно удоволствие да приветствам с добре дошъл
нашия любим приятел професор Игор Резник от университетската болница Хадаса в Йерусалим, който благодарение усилията на ръководството на Медицинския университет Варна е от днес вече наш сътрудник и практически той започва работа в новия център, който изградихме с уникална апаратура и който ще бъде един от водещите в България. Предимно в направление костно-мозъчна трансплантация, стволови клетки, онкотерапия, това, което е неговата експертиза. Професор Резник е един от водещите специалисти в света в тая област и за Медицинския университет Варна и Университетската болница Света Марина е огромен комплимент фактът, че той се съгласи да работи при нас първоначално за една година с опция за продължение на още една година след това. Време, в което той ще бъде в пълна подкрепа и помощ на развитието на този център, като в екипа му ще работят под негово пряко ръководство доцент Мичева и доктор Червенков, които са тук до мене. Така че аз си позволявам от името на ректора, от името на директора на Света Марина, да кажа на Игор добре дошъл в Варна, добре дошъл в нашия университет и в нашата университетска болница и с това, което казваме на английски good luck, Игор, for your future cooperation with us. Какви са очакванията ви, професор Резник? Какви са първите стъпки, които ще предприемете? In general, hematology, oncology, transplantology, all these sophisticated disciplines of medicine developed in collaboration worldwide. And this is very important, I think, exchange of people and introduction of new methods which are necessary for more successful treatment step by step, better the results of treatment of patients, especially in oncology and hematology. Аз мисля, че задачите, които ще изпълняваме съвместно, са твърде разнопосочни, тъй като дисциплините, които ние ще покриваме в тая колаборация, включват хематология, онкология, имунология, клинична лаборатория и други. И за да бъдем успешни в такава колаборация, ние се нуждаем от един активен обмен на специалисти, което в момента е световната практика. Ето защо с общи усилия, надявам се, че ние ще успеем да въведем новите методи, които са в момента водещи в световната онкоимунология и онкохематология. И с благодарение на това, че аз ще имам тук екип, с който ще работя много активно и динамично, мисля, че ще постигнем добри резултати. For today, one of the more specific thing is high-dose chemotherapy with support of stem cells or allogeneic bone marrow transplantation became more or less standard practice in many places, which improve results of treatment of so difficult heavy diseases as oncology, hematology, and some other diseases. And I think we started already to some types of transplantations, and I work in center with big experience, and even in two centers in my life, and maybe we will not maybe, I am sure that for coming year we should improve methods, results and treatment, general program of treatment of some malignancies. Автоложната и алогенна стволово-клетъчна трансплантация са вече стандарт в лечението на една голяма част от хематологичните малигнитети, които са сериозен проблем. Това са едни тежки заболявания. Като целта е да се подобрят резултатите от леченията с тези методи. Ние наистина започнахме и работим вече с практика от една година с автоложни трансплантации. Слава Богу, за сега имаме чудесни резултати. Надяваме се с негова помощ да въведем и алогенната стволова клетъчна трансплантация и да станем втория в България център, който използва този метод за лечение на тежко болните ни пациенти. От малкото време, което аз познавам професор Резник, мога да кажа, че той ще ни бъде изключително полезен. Освен всичко останало, го приемаме и като приятел. Изключително симпатичен и смятам, че ще работим заедно много ползотворно. Ще постигнем всички от тези цели, които сме си поставили.
добре дошъл и от нас. All this new ways of treatment, it's not only drugs, it's not only medicines, it's also technologies and cell processing, different manipulations with cells, selection of very special cells, not only stem cells, but stem cells as well. This is a very big part of everything. Without this, nothing can be done. It's not like drug or, I don't know, tablet or intravenous infusion. Всъщност и това е, което ние имаме, доста добро оборудване за съхранение на клетки и всъщност до момента имаме извършени 14, това е което аз пък мога да добавя, че имаме извършени 14 аферезни процедури и 6 успешни до момента трансплантации. И всъщност аз се надявам с помощта на професор Резник и на екипа от Израел, до момента сме въвели съхранение на клетки с тяхна помощ и се надявам да продължим да въвеждаме и други методи, например като донор лимфосайт инфюжън и алогенна трансплантация също на стволови клетки. Всъщност, може ли да изброите новите методи, които се очакват да стартира работата по тях? Number one, I think that step number one, it's still necessary to work a little with autologous transplantations, because it's not like, again, like antibiotic. You have many different types of antibiotic. There are many different types of autologous transplantation, different protocols for different diseases and different parts of their treatment. Номер едно е да усъвършенстваме автоложната стволово-клетъчна трансплантация, защото съществува голямо разнообразие от заболявания, които изискват различни мобилизационни режими. Няма една с една еднакви автоложни трансплантации, така че ще работим за разширяване на практиката, на познанията ни, на опита ни за автоложната стволово-клетъчна трансплантация. Important, and I think it will be big step, and I hope we will come finally to this, is transferring to from autologous to allogeneic transplantation. Both procedure has the same definition, transplantation, but it's absolutely different way of treatment with very specific complications, with very specific results, very strong additional tools which can treat everything what is resistant for standard chemotherapy, but of course any strong tool has two sides of this coin. Okay. Второто нещо е въвеждането на алогенната стволово-клетъчна трансплантация, което трябва да се различи от автоложната, защото е пак звучи като трансплантация, но е изключително различна от гледна точка на осложненията, които могат да се появят, от оборудването, което ни е необходимо, за да докажем тези осложнения, лечението допълнителното, което ще се налага. Така че това е едно ново поле на изява, което е изключително сложно и изисква много познания, много опит и много допълнителна апаратура. And we are prepared to this procedure. Ние трябва да се подготвим за тази процедура. Няма да стане сега. It's really very difficult and this step. I hope we will do it. We will start to do it. Трябва да направим доста подготвителни стъпки, за да стигнем до крайната процедура. And the third thing, which I think important, as I understand from literature, from my impression, important not only for Varna, for Bulgaria as well, is my hope that we can also start to make transplantations for pediatric patients, because there are some specific pediatric diseases which can, the results of treatment of these diseases can be improved with methods which exist, and I think it should be important. Да, и третата линия на развитие трябва да бъде трансплантирането на педиатрични случаи на деца. Някои от заболяванията в детските възраст се повлияват много добре от алогенна стволово-клетъчна трансплантация, така че в тази насока също трябва да се работи. And I will add now one of your ideas, because we talk about that preliminarily with you, about the autoimmune diseases. Така че аз ще добавя от моята позиция на имунолог това, което ние с професор Резник обсъждахме още през месец май, като беше тук. Неговата идея и намерение е да въведе също и новите методи, които касаят автоимунните заболявания. Нещо, което е съвършено ново за България и ще бъде действително един от основните
успехи по пътя към това, което ние целим в тая колаборация. Yes, for the last few months we've made several transplantations for multiple sclerosis for this period of time, in summer time. Само за последните няколко месеца в Хадаса, Йерусалим, ние направихме няколко трансплантации при мултиплена склероза с много добри резултати. Let's hope that it will be helpful. Да, така че това е също една от неговите идеи, които ние бяхме обсъдили и сама съм убеден, че ще бъде много успешен този проект. Искам да изкажа огромната си благодарност първо към ръководството на Медицинския университет Варна и на Университетската болница Света Марина, второ към ръководството на Университетската болница Хадаса в Йерусалим, трето към благодарността ми ще бъде, разбира се, абсолютно правилно насочена и към посолството на Израел в България, респективно почетното консулство на Израел в България, което имам честа да ръководя аз. И цялата тая група от съмишленици, които поставихме като основно задачата да привлечем професор Иго Резник преди близо година, в рамките на тази една година ние успяхме. Ето той е вече тук, вече е при нас. Много се радвам за това, което постигнахме и отново горещо благодаря на всички, които помогнаха да осъществим тази идея. Благодаря. За афереза. Това е първият етап на извличане на стволовите клетки от пациента, като извличането става с ето тези апарати. От месец април в Университетска многопрофилна болница Света Марина Варна функционира Център по трансплантационна медицина, който включва аферезна зала или лаборатория за извличане на стволови клетки, лаборатория за клетъчна терапия, криостат и лаборатория за аналитична и научна дейност. Аферезата може да протече, когато пациентът е в ремисия. Принципът на работа на аферезните апарати е чрез центрофугиране на кръв от пациента да се отделят плазмата и червените кръвни клетки от левкоцитния концентрат. Ценните стволови клетки се съдържат именно в него. Процесът отнема между 3 и 5 часа, време в което пациента лежи и гледа телевизия. Цикълът на лечение завършва по-късно с автоложна трансплантация или с връщане на стволовите клетки обратно в организма с цел по-бързото му възстановяване. В Центърът по трансплантационна медицина на Университетска многопрофилна болница Света Марина Варна до месец септември са извършени 13 аферези и 3 автоложни трансплантации.
По инициатива на Световната здравна организация, за първи път в света тази година се организира кампания за осведомеността за отговорно прилагане на антибиотиците. Тя се проведе в седмицата между 16 и 20 ноември и бе насочена към пациенти, медици и правителства за мерки при внимателното използване на тези лечебни средства. По този повод Националният център по заразни и паразитни болести в София проведе и еднодневна конференция, на която бяха дискутирани въпроси, свързани с използването на антибиотиците и проблемите с антибиотичната резистентност. Размерите на антибиотичната резистентност в глобален мащаб придобиват вече застрашаващи размери. Всичко това е в резултат на неконтролируемата употреба на антибиотици. Те действително са много ценен ресурс, но трябва да се използват разумно, при строги индикации, в подходящи дози и време и след предписание от лекар непременно. Темата за вредата от безразборното използване на антибиотиците ще се опитаме да разработим заедно с специалисти, фармацевти, медици и хомеопати през тази седмица и в ефира на Муви ТВ. Очаквайте и други интересни теми от нас. Понеделник се очаква рязка промяна във времето. Ще бъде облачно с превалявания от дъжд. Ще духа умерен северо-западен вятър. Минимални температури на въздуха 10, максимални 17 градуса. Вторник ще бъде облачно. Ще превалява дъжд. Ще духа умерен северо-източен вятър. Минимални температури на въздуха 6, максимални 13 градуса. В сряда ще бъде облачно. Ще духа слаб северен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала 4-12 градуса. Четвъртък ще бъде предимно облачно, минимални температури 3, максимални 16 градуса. Вятърът ще е слаб от югоизток. Кръжокът по кардиохирургия дава възможност за 4 студенти от трети курс специалност медицина да се присъединят към колегите си. Кандидатите трябва да предоставят мотивационно писмо в срок до 20 ноември в клиниката по кардиохирургия на 8 етаж в Университетска многопрофилна болница Света Марина. Всеки ден от 12 до 1 часа след предварителна оговорка на следните телефони. Владеенето на английски език и отличното ниво по анатомия и физиология са предимство. Предварително събеседване с кандидатите ще се проведе на 20 ноември в клиниката по кардиохирургия. Одобрените кандидати ще се представят на редовната сбирка на кръжока по кардиохирургия на 26 ноември от 16.30 часа.
Вие бяхте с информационния блог Бъдете здрави на 23 ноември, понеделник. Днес се спряхме на по-интересните теми от света на студентите на Медицински университет Варна и Университетската болница Света Марина. Също обърнахме внимание на един много интересен от минал празник, 21 ноември, Световния ден на поздравите. Надяваме се, че информацията, която ви предоставихме, е била интересна и полезна за вас. И ви пожелаваме приятна и успешна седмица. И най-вече, бъдете здрави!